Подписа ли вече договор с Локомотив? Не, не съм подписал с Локомотив. Болен съм и съм с ангина. Има ли истина в... Днеска си бил на Лалута. Имаш ли разговор? Да, вече преговаряхме, но... Нищо не съм подписал. Видя ли се с феновете на Локомотив? Видях се, да. Говори ли с тях? Какво си казах? Говорих, всичко е наред. Георги Какалов беше с тебе. Там какво стана? Можеш ли да ни кажеш? Беше с мен, да, но не го приех. Не го исках на Лалута и така. Ще подпиши ли с Локомотив договор? Нищо не мога да ти кажа. Сега се прибирам вкъщи, защото съм много болен, ангина съм и просто не ми се мисли за нищо. Да разбирам, че предстоят преговори. Да, може да се каже. И все пак, ако се стигне до договор с Локомотив, с какви чувства ще излезеш в 11-тия кръг след събота в Пловдив? Не искам да коментирам. Аз съм професионалист и върша работа. Добре.